Те написах на тебе, че тръгвам за Троян. Аз между другото също съм софиянец, ма тук на село. Аз не съм софиянец, аз съм от Сливен. И дигнах телефона и се обадих и казах на нея, че тръгвам за Троян. И викам, като стигна там, ще се обадя да знаеш, че всичко е наред. И сега като слязах от мотора, братле, включих интернета, да е такова. Как се казваше това, човек? Кой? С месечинката. Спас Ризов? А, така. Те, ето е много сладко е свири. Та не я чува. Олюв му Дали притесняваш така близо до този огън тук, да не си подпалиш гайци? Ей, те бурени, майката ще им разплача другия път. Изгряла е месечинка. Аз се почвам от средата. Седи малко ми. Слушай. Содата къде отиде? Да, по-бавно се иде. Вот и сте ми затрупали содата. Да. Да, който чел в котел знае. Абе, тигър голям той. Много добре, човек. Ама, що не може да запали бай добри, бе? И не му се обажда, той се изнервил с него. Ама и той е много побърка, но няма. Бързаш и като тебе е той. Няма бързаш, бе. Никъде е бързаш. Виж, човек е ли бързо. Той заспана кавала. Така трябва да си се облегнеш на музиката. Чакай да намеря обяснението. Обаче обяснението му не е в същата гама, човек. Виж как се прави тук, имаш, работиш с октавиране. Това го има пред джаза. Само сменяш регистър. За да изкараш долния регистър, правиш ку-ку-ку. А не, ту-ту е за по-високите. За долното правиш куковите. Куковите кука, на зелена бъка. Това е романската гама буковина. Музикална гама. Ама, вземай да свириш. Какво? Чуш. Чакай само да ти покажа. Той това и... Той ми яд, че иска да си ходя.